Никога досега не сте виждали толкова много кока на едно място. Не аз твърдя това, а Националната полиция на Испания, но за повечето зрители те са прави. Повече от 12 тона спретнато пресовани и цветно етикетирани кокаинови тухли са конфискувани от полицията, собственост на най-могъщите наркобарони в цяла Европа. Това са албанските наркоси, наричани още Балкански картел. Тази находка е не само шокираща, но и информативна. Тя разкрива реалните промени в глобалния поток на кока. Доставките са огромни, продуктът топ качество. И въпреки големите конфискации като тази, цената на коката в Европа остава непроменена или дори пада, което означава, че предлагането и консумацията не спират да се увеличават.